Спомням си тогава с командира на инженерния полк, подполковник Кумпо, с офицера от генералния щаб на камбоджанската армия Капав в Нумпен на майор Тхейн. Извършихме доста организационна работа. Бяха организирани места за разоръжаване, охрана от ротата, процедура за сдаване на оръжието и боеприпасите, демобилизация на личния състав от правителствената армия, връчване на награди, на удостоверения и така нататък. Обикновено вземах взвод от ротата, отивахме в поделението, назначавах охрана и заедно с съответния командир и представител от военните администратори на ООН вземахме местата си. Личният състав на камбоджанците сядаше на появата отпред. Значи процедурата започваше с реч на техния командир и аз съответно произнасях слово с помощта на преводача, който стоеше до мен на трибуната. Един по един личният състав минаваше пред мен, даваше си оръжието,